Здравейте, приятели! Един богослов твърди: началото на първото послание на Йоан, без каквото и да е въведение, е така стъписващо, колкото и трудно за тълкуване. Какво е това слово на живота, което беше от начало? Тези изрази ни напомнят началото на Йоановото Евангелие. В начало бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. Също ни водят и към първия стих от Библията. В началото Бог създаде небето и земята. Ако се върнем още по-назад, дори преди появата на всичко съществуващо, ще открием следите на вечния Бог. Но в първото послание мисълта на Йоан не е за сътворението, а насочва вниманието ни към въплъщението на Божия Син. Този текст ни показва, че Словото, въплътено в утробата на Мария, е същият вечен Син на Отец, съществувал преди всички векове и осъществил цялото творение. Словото на живота не се е появило в яслата в Витлеем, понеже то е съществувало от самото начало в Отец. Възвестяваме ви вечния живот, който беше в Отец и се яви на нас. И тъкмо това вечно слово се превръща в човека Исус. Двете естества са неразривно свързани. Словото на живота. Смисълът е Словото, което е животът, което е самият Христос. Тази тема пронизва всички текстове на апостол Йоан. А самият Господ Исус заявява: аз съм животът. И ни учи, че Бог Отец е дал на Сина да има живот в себе си. В Него бе животът и животът бе светлина за хората. Животът, това е самата божествена природа в цялото й величие и могъщество. И тук Йоан ни говори, че личността на Божия Син се въплъщава в личността на човека Исус, който може да бъде чут, може да бъде видян, дори може да бъде докоснат. Историческият Исус е Христос във вярата. И така благовестието, което вярваме и в което се спасяваме, е вечният Син на Отец, който заради нас, хората, и заради нашето спасение дойде от небесата и чрез силата на Святия Дух се въплати в Мария и стана човек. Така гласи никейският символ на вярата. Така Христос е благовестието, като личността и учението са неотлъчни. Животът се яви и ние видяхме и свидетелстваме. Тук откриваме достоверното свидетелство на апостолите, основано на техния личен опит за факта, че Христос действително е вечния Син във времето на Неговия земен живот. Свидетелството, личността на Исус ги убеждава в истинността на благовестието и ги подтиква и мотивира да го прогласяват по целия свят. Божественият живот намира проявление в човешката история като реален човек. Исус от Назарет, който наистина е живял, който наистина е умрял и наистина е възкръснал от гроба. Йоан и другите апостоли са го чували да говори, виждали са го с очите си, постоянно в ежедневието, докосвали са го физически и преди смъртта му, и след неговото възкресение. Исус можел да бъде видян и почувстван. Животът приел уста, за да може да прогласи думите на живота. Словото станало видимо, за да може да бъде не само чуто, но и да бъде видяно с очите. Онзи, който е съществувал от самото начало. И когато Йоан е чувал, виждал и докосвал физически, е Словото, което е животът. Исус е Богочовека, т.е. колкото човек, толкова и Бог. Да кажем и за вътрешните сетива, очите на ума им, защото това, което изгледахме, е онова, което разумът може да утвърди следствие на видяното. Сетивата
информират ума ни и още за сетивните усещания, и ръцете ни попипаха за Словото на живота. Господ се е погрижил да задоволи всички сетивни усещания на своите ученици, за да могат да бъдат достоверни свидетели за Него пред света. При толкова дълго и разнообразно упражняване на сетивата си, апостолите не биха могли да бъдат измамени по никакъв начин. Така те свидетелстват за доказателствата на своята вяра в благовестието. И коя е причината, поради която апостол Йоан така убедително набляга върху краткото изложение на святата си вяра? Споделената радост е двойна радост. Именно, за да могат вярващите хора да се изпълват със същата радост, в която са се наслаждавали самите апостоли. Следствие на вярата във въплатеното слово на живота, те имат общение с небето. И така главната тема на първото послание на Йоан е общението с Бога. Апостолът желае повярвалите чрез тайната си връзка с Бога да са убедени, че Бог обитава в тях. Нека подчертаем каква е целта на Евангелието. Да ни издигне далеч над греха и земното и да ни въведе в благословено общение с Отец и Сина. Нека забележим също и каква е целта, поради която вечният живот е станал плът, за да ни дари вечен живот в общение с Отец и с себе си. Вярата в Христос се проявява в праведен живот и в любов към вярващите, резултатът от което е радост и увереност в Бога. И когато продължаваме живо общение с Господа, установяваме, че радостта постоянно ни нараства. Всички Божии деца могат да се наслаждават на израстваща радост в Господа. Защото осъзнатото усещане за вечния живот, всекидневното обогатяване на личното ни общение с живия Бог, все по-ясната мисъл за единството с всичките вярващи по цялата земя, нима това не е основание за пълноценна радост. И тази радост е съвсем различна от човешкото щастие. 3 пъти на Тайната вечеря, изправен пред реалността на кръста и смъртта, Господ Исус говори за радостта, която ще изживеят Неговите ученици. И тази радост ще бъде пълна, ненарушима и израстваща. Нека и ние, като Йоан, помним кръстната смърт на нашия Спасител, проправила пътя ни към вечната радост. Колкото повече сме убедени, че тази жертвена смърт е напълно достатъчна и спасителна, толкова по-дълбока радост ще изпитваме, която никой не може да ни отнеме и нищо не би могло да помрачи. Нека и ние споделяме частица от Йоановата любов, осъзнавайки, че няма нищо по-обогатяващо от това да живеем в постоянното присъствие на Бога, като помагаме и на другите да достигат до същото убеждение и да виждаме как общението с Бога, на което се радват, все повече се увеличава и задълбочава. Амин.